Коста хора, аз съм Тернатор, тук при мен е Геймър, ВГ епизод 3. Survival. Пътешествието на Тернатор и Геймър ВГ. Нали така? Легна ли? Легна ли? Ко ще правим? Няма да лягаме да спим, ще осветим. Виж чиста къде го сложих. Хубаво? А? Сложих един чест, защото нямахме чест. Не мога често го... отвори го. Да изпечем пържолките. Малко убих прашета. Къде ми ще едната? И ги пека. Всичко пека. Имаш ли това? Не, имаш ли това? Каблштон. Ще има. Айде да се наспим, защото зомбите има. Какво ще кажеш? Да отида за камък, защото няма... Айде. Добре, че не вече трипа. Отваряй. Ротъм се изчизи. Там. Нагано мерише. Вау! Легнаше във въздуха. Така? Да. Ти спиш на добре, бе? Да? Ти спиш на добре? Да. Ама що не ставаме? Аре сме... да справим, не искаш ли? Че да направим... Ти прави мина, аз имам за каблштон да направя една печка и да отивам Аз да точно за това пека. ти казвам да направим... Зомби идва. Зомби ли? Зомби идва. Зомби. Скелет гори. Дай да го убием, може да ни даде лък. Лък ли? Да. Ама той умря. Той да умра. Ко ми даде? Имаме една стрела. Тъпо. Брат, голям геройство е една стреличка. Колко печки ще им трябват? 3. Добре. Аз отивам, там гледах клипа, там къде ти идваше зомби вилиджера, може да има шел. Нали? Ще направя кирчут, че да не идва някакво зомби, ще чуя. Ходих за дърво, за кой, такива неща. Нали така? С теб ходих. Какъв е този гаден звук? Сорите за това, хора. Да, много гаден звук е. Да. Може да говориш по-силно? Какво? Да говориш по-силно. Чайте сега, местя с стола, да очувате. Тук е добре. Ние сме вън, ако не знаете. Колко има? Аз сме на топличко. Да, наистина топло е. Нещо ден качера. Пък това, тук е много топло. Тук. Аз сега ще вършвам колко. Имаш ли дърво? Аз имам 35 работено. Айде, това е къщата. Айде, тишкам се. Айде, събрах 21. Ти хоч. Аз отивам да търся село. Аз пак чакай, ще направя кирка. Наистина може да има все още имаше зомби. Да, аз отивам да правям печките и отивам Той за без това село. ще спам тук, като мреш. Да, кон тук. 2 печки направих. Ти си тук, да. Не бе да отида. Добре, айде да разрушаваме къщата тогава. Защо? Добре, айде да се иди. Ще диде и ти ли идваш? Да. Добре, ние няма да се изгубим. Пушкам си Мина ще се надиема. правим, бе. С така с това си омани го. Добре, айде. Мина ще се правим. Ша. Тук да може да ме чуят. Ето! Говори по-силно. Не мила, да му. Сега чувате ли го, хора? Пишете коментарите. Много бавно се пикате.
Имали сме стъкла. И аз имам. Ай, какви си доста храна. Аз ще имам... да ловя храна. Ама да ловя храна. Каква дума измислих? Да убивам. Не храна, да убивам. На лов за дърва. Върве, идвай, да правим мината. Добре да идвам. Искам само тук да се огледам. Няма, аз пък Вау, тук колко е акушено тенти гръмнал. тенти. Къде я правиш? Бял дърво. Да, ама къде я правиш, аз да идвам. Ако В къщата правя, ли правиш? Къщата ли я правиш? What? Загоршош дървото? Без да искам. Тук го. Откъде имаш това бяло дърво? Откъде си искам. Айде. Прави на два гола, ще пъгнем. Айде. Чай. Сега. Въй, много гаден звук. Ау! Това до вратата. Да. Дръпни, че може да я щупят. Яш. Тук съм пич. Къде са? Умряха тук два ротен флеша. Умряха тук два ротен флеша. Да, зомбитата умряха тук ще пред вратата. Двете. О, жеги. Имам 15 паркури. Ай, верма. За ко? Жажито. Аре, аз отивам да пътешествам, имам 6. И аз ще идвам. Абе, просто има и всичко, което имам. Да, после може пак да се връщаме. Нали? Имаме всички материали, които имам. И къде ще отиваме? Не знам. Ще видим. Храна ще И имаме. изма и торчовете от мината. Абсолютно всичко. И ще махаме от тази скапана къща. Нали? Дори стъклата, че придаде. Не. Ние всичко си. Да, дърветата ще са ни полезни. Полезни изкопаеми. От точка не. Ще е за безплатни флаш игри. Не е така? Аз имам такъв брат, защо ми се е Пътешествието на едно малко куче. Бах ти името. Бах ти направо я И аз не мога да го кажа. О, какво направи ти, бе? О, най-сетне спря. Тук е Америка. Какво ще правим? Дано да не се чува много. Това нещо в клиповете, нали? Да. Ето съм чувал. Да. Да види. Какво направих? Брат, Какво? това заприлича малко на шата. Че? Имам 59 дърво. Покрива ли имаме? Да, всичко. Ми сме... Аз колко имам? О, пак панах тази скапа на мина. Аз имам 14 дърво. Но толкова много копайници. Ти ме ги взимаш, какво искаш? Аз имам най-вече един стак и 9. Уш! Това трябва да се запуши. Стъклото очупя? Чупи ги всичките стъкла. Пусна звука за по-тако. За по-яко да се чува. Принчинг! Ама то вече ще смени звука. Не бай. Не се чува как преди. Сега толкова, с които иска да живее тук. Не, да вземем дървото, защото не е нужно. Айде, аз така мога да Я ще вземем. Майка ти. Да, дълго бим да прави. Айде. Както вчера. Аре, бе, не мога да удрям.
Аз нямам жук или ти. Точно 11 ще е. Но не, след 38 минути. Защо? Нямаше 12. Аз почвам къщата. Хей, ко направи ти? Коя къща ще бъде? Дупка? Полюбка. Добре. Ама, да, там беше къщата. Сега тук други са. Опа, извинявайте за това. Аз ще имам там нещо. Не, бе, покажи ми къщата. Въй! Добре, бе. Добре, отделно де. ще живеем по- Не, аз идвам. Нищо не съм ти Не, казал. аз живееш с нова къща от дърт. Да, това е много хубаво с дърт. Нали? Не, май, отказах за... Ай, цвям. Да, аз ще храна ще Да, с кажа. нова къща от пръст. Ама гъ! Истински свят е то. Не може да се направи. Да. Защото ще пада това с 150 евро ще го направиш. Мгм. Хиляди. Да. Къде да помага? Хайде. Бешмиляхи. Много смях. Да, този епизод може да окрепва на много сме. Не, както вчера името. Ние забравихме да пишем епизод еди с кой. Да, знам. Ти ще скаме на Не, тирта. стига толкова. Само е това става ли? Че да туряме нещата. Ама, what? Не симетрична. Голяма работа е. Виж, ама виж колко е яка. Отвънка виж колко е яка. Колко е яка. Аз дупката, ако искаш дупката. Да. Къде ще още там тук на лавенча? Това ще е нашата стаичка, ама е раша. Ама леглата взе ли? Да, бе. Ох, викам ще не ги взе. Аз може да отивам да убивам. Отей, да те изядат зомбата. А, не. Тъмно е. Това ще спусна брайтнес. Имаш ли врата? Ой, тя е малко. Така е по-добре. Брайтнеса. Врата ли? Имам 2 врати. Сложи една. Чакай, аз ще запиша. Това е нашата къща. Много хубава стана, Ненци. И тук служи дърво.